Как започнахте бизнеса си? Бизнеса го започнах успешно. Започнах да връщам желязо на вторични суровини. Продължих с гуми да гора и да връщам. Крадал съм хартия, реждах жици. След това започнах по-сериозно. Почнах да продавам карти за игра. След това продължих с честния бизнес. Изкачих се с продаването на карти. Започнах да търгувам злато, яхти, мотори, самолети, космически кораби. Но тогава установих, че истинският бизнесмен работи само единствено в това. Той е лесно. Това е истина. Само да попитам, от кога започнахте да продавате сандвичи с карти за игра? Още бях 4 годишен, не навърши от 3 години. Тогава още бях неопитен, но още с първата седмица, продавайки карти за игра и сандвичи, направих първия си милион. Тогава ли се роди гениалната ви идея за черен Петър бургер? Да. И за Full House Мега Бургер с много чеснок със. Въпрос. Какво мислите за инфлацията в Зимбабве? Мисля, че след малко ще продължи. Какво смятате за поп-културата? Много благодаря за този въпрос. Искам да уточня, че той въобще не е подготвен. И аз съвсем случайно съм подготвил едно сериозно момче, Джастин Бибър. Понеже той пее на английски, нека продължим разговора. Английски? Да? What is that, Justin Bieber? Something for eating, toothpaste, or computer game? No. Toilet paper versus Justin Bieber. Who will win? Nobody knows. Yeah, everything is toilet paper. Oh yeah! Toilet paper or death! Keep home and use toilet paper. Sad. Asia. Loop. Пример. For example, do you understand what I am talking? 50-50. Let's see Justin Bieber. Is that a boy? Is that a girl? Is that a human? No, that is a Justin. Did you hear for the Justin Bieber syndrome? Haha! Justin Bieber syndrome is very dangerous. Justin Bieber and girls' reaction of Justin Bieber. He's so cute. Like a strawberry. Сиреч ягода. Get to translate special edition only for you. Са понеже не повече 10 тък е пауза. What can we do with Justin Bieber? Dancing as a chalk?
Dancing Gangnam Style? Очевидно, Джастин Бибър е изключително неподходящ за танцуване на Gangnam Style и казачок, но Джастин Бибър има много подходящо лице за поставяне на тоалетна хартия. Когато поставите лицето на Джастин Бибър върху тоалетната хартия, ще има рязък скок в продажбите. Първо, момичетата, които харесват Джастин Бибър, ще си купуват тоалетната хартия, защото ще искат да са по-истински негови фенове. И по улицата ще върват девойки, целуващи тоалетна хартия. И това е възможен страничен ефект. Момчетата, които не харесват Джастин Бибър, ще си купуват същата тоалетна хартия, за да си вършат 4-буквената дума с него. И остава и третата група. Хомосексуалистите, които харесват Джастин Бибър. Не искаме да си представим какво те ще правят с тази тоалетна хартия. Така че, купете Джастин Бибър тоалет пейпер. Лично избрана от него. Тя е парченце от вас и от него. Ще я слагате до най-лобното си място. Нека той да бъде там. Ще апкате с удоволствие. И let the force be with you. Само за тази седмица промоция, който си купи 4 кашона, една таролка с фотография. И комплект турски джапанки от женския пазар. И 2 съвършени батерии Toshiba. Toshiba. Драги зрители, сиреч папчасали грозни пубери и сакати пенсионери на 90 години, това беше днешното уникално, интересно, супер сензационно, екстравагантно предаване Пикачу, живота и други неща. Надявам се да ви е харесало. Това не е много вероятно. Гледайте го и пак. Не, че има защо. Ма надали си имате друга работа. Ясно е, че нямате семейство, нямате приятели, даже нямате една скапана паратайка. Вие сте от тайката на обществото, така че гледайте ни, нямате си друга работа. Пожелавам ви успех в живота, весела Коледа и много поздрави на Ханука.